Костадин Христаков, с мен е Митко и Анджи. Джарая! Митака играе в сервера на Митака. Той тук си направил някаква къща. Аз събирам дърво. Аз ще видя какво направи. Аз ще правя къща. Окей. И аз ще направя. Не, аз ще живеем в една. Само правя къща. Дървото ми бъгна. А, не. Охал! Какво? Що е? Някой те преби. Да, изведнъж ми се... Кяфтинг. Намерих си кяфтинг, На земята. който не мога да го взема. Джа. И так този кяфтинг случайно да е твой. Да. Не ще го правим. Анджи, дай крафтинга. За малко. Носикс. Айва, дай му. И ладе. Къде? Идвам. Служи го. Сложи го. Не си. What? Как е? Айва, служи крафтинга. Сложи го. Не си, няма го. Как е? Ето. Къде си? What the fuck? Еми, крафтинга е тука. Крафтинга е тука. Ето. Крафтинга е тука. Да. Ще направя меч, кирка или само кирка, без брадва. Ще направя една брадва. Добре, аз съм готов. Къде е къщата? Видях я. Къде съм аз? Видяхте, значи къщата. Аз ще видям да ева. Къщата е била много далече, бе. Худя. Куча! Аз съм нинджа. Изпяване. Да, бе, да. What? Откъде? Намерих вратата. Тук има врата. Оле, това е много. Песе! Дай ми на мен храна. Ако мога да я взема. Ей, Убих искам и Минчо. аз. Убих Минчо! Не. И аз ще убия. За мен е този Минчо. Чули? Ох, Убиеш ма. не бяха аз и мен нещо мога да я. И мен някой ме удари. What the fuck? Прасето. Минчо! Защо? Аз те отгледах, за да умяш. Дай ми пържолите. Дай ми пържолите. Къде айрано е? Мамо! Всичко ми проваляш ти! Анче, може ли на мен малко айрано? Тогава за какво ме викаш? Анче, дай малко айрано. Бахти. Сега тя да изчакам 2 минути да му бъде. Да не. Кажи, бе! Не си го е дала, има едно айрон. Добре, махни се! Ако мога да. Махни се, бе! Еми, не мога! Беги по-бързо. Сега. Вау, бъги ми кригаш. И на мен така. Глей, ни ми дава нещата. Аз ще влеза в някой мой. Идвайте. Мисля, че ако му жена. Това мап е по-язвит, в който Хора! ще играем. Малко бъгаше и затова те махнахме. Колко минути е типа? 4, окей. Сега сме в един друг мап, който сме се развили. Да, имаме кончета. Но 8 ви имате май. С минута. Там някъде. Добре, излизай. Тук сме се Аз развили. Аз, който е един мой приятел. Дюк. Стоян скачва Да, Стоян се казва. и той снима клипове. Да, може да му посетите канала Стоян БГ. Ще го оставим долу в описанието. Анджи, къде си? Идвам при теб. Аз се опитвам да намеря стълбите нагоре. Цвиненото, така нататък е.
Аз тук бягам. Май съм пуснал мовете. Аз имам храна. Ма не съм ги пуснал. Виждах ти. Ехо, насам. Видях да идвам. Аз ловях риба и си хванах малко панталонки. Да, И си една хванах книга. Книга Infinity 1. То е голям късметлия. Че как? И искам да го убия, но няма. В един сервер, защото ми извади от твоя. Просто съм се изгас. Ялай ти. Откъде? Не, Не това знам, куче тук кажа. Кой ще раме готова? Окей. Анчи, Хора, много си бързо бах ти бързо. не ще качам, като качвам по щовица. И аз качвам. А. Няма, не съм бърз като теб. Защото съм гладен, май. Това съм годен. Нещо ми изхъби една диня. Знаеш ко? Нали? Внимай, че имам уве. Качвай се по-бързо по щовица. м, Някой ще каят да не те отяпе. Аз не си стрел Майнкрафт. Какво? Майнкрафт да си стрел. Защо? Че съм бъги. Какво като? Това е опитат ти с бъги. И това е да спим. Ох, Покажи какъвто има горе-долу. Къща на дърво. да, и тук. Още там някакви пощойки. Да, и аз за малко да падна долу. Да ви покажа коче, ела да покажеш зоната за скачане. Да. Гледай. Тук е зоната в скачане. Гледайте, Анджи, как се приби. Не съм. И аз ще опитам. Не дей, че ще отяпиш ти. Няма. Ти не си скачал тук. Скачах, одеве. Един път. Внимай да не се отяпиш. Давай. Отяпай се. Не. След няколко дни ще снимаме с нашия приятел. Тоест... след няколко дни ще снимаме с нашия приятел Стоян, който направи главната къща. Да. Анджи, някой ден искаш ли, например, днеска, искаш ли да търси някакви игри мултиплеер и утре може да снимаме на тях? Кот стои аз да снимам на Зомби, тях. Анджи! Ти зомби идва към теб. Идвай, само и паяк. Бързо идвай, че идвай, паяк, бе! Идвам, зомби. Фига, бе! Фига, пия светата, бе! Не мога, ето не можеш да влизам. пияжеш. Нещо. Тя да осветим там. Давай бързо, ягай. Легнах. Аз ви да кошера. Окей, стига. И сте отправа. Гледай да се качиш над 10, над втория района. Ще да кажеш над 10-та? Не, ми Не, да. втора се кача. Окей. Вие ако искате му качете страта. После. Качвай си къде. Spider-Man, Spider-Man, убивам Spider-Man. Убих Spider-Man. Аз тук си скачам като луд. Скачам като луд. И като паднеш като миналия път, ще умеш като от. Да, ма няма да падна като миналия път. Къде знаеш? И ти падна като... Ако случайно някой те побутни, може и да паднеш. Ако случайно и аз съм побутна. Ако случайно, малко аз случайно. Елай сега и побутнах. ти. Ела ми ти. Хвали, бъде. Да, бе. Си много бърз, аз няма да идвам. Ами добре, аз ще им да копам. За Жигимонт. Няма да намериш. Ако намеря, От моята страна е това ще им да ловя. И да ловя книги. Или да ловиш мен. Да. И ти да ловиш. Къде си? Айде, лови ма. Анджи намерих е такова. Такова. Това не знам как се казва. Кирай. Това Не с ти тя. брадва се копай. Не, с нищо. С всичко може да ще копай, ама не ти тява. Аз ще го изкопа. Ще умееш, бе. Тъп. Тъп умееш. Не умирам. Колко ще живее. Не, ма ти живее 10 човеча. Да, друг път. Ти си много готин да казваш толките. Хора, сега ще ви демонстрираме какво означава да ловиш човек. Айш мен. Това означава да ловиш човек. Не. Излових те малко. Но малко. Вземи ти някой искаш. Аз в мен имам и яба.
Аз имам 35 дни. Аз имам 40 и още... Не, бе, да. Беги, бе! Аре, ще оплашиш ямата, бе! Коняни, джа! Кота? Че е зад мен! Не е зад мен. О, хайве! Ти ще нинчаш, бягай от щелата, де. Добре, ще бягам. Имам една щела. Едната е в теб, другата е по теб. Нямам нито една. What? Айвекс, нещо. Малко повече, бе. Крипър. О! Нимтък! Нимтък! Ама няма. Това... Вот, чумпаяк. Добре, хора, това е яката на всичко. Намерих Нимтък, Я? гащи, книга, ева Нимтък. Да. Ето тук, Нимтък. И шедло намерих. Се кръща пресето Минчо. А така, А, но няма Крип найем. гръмна тук, Няма някой да найем. ми помогне. Почти умрях. Крипър гръмна. Ето това съм чул. Да я нарежеш и къщата. Не. Малко. Не е разрешил нищо. Окей. Опа! Какво правиш, Още една бе? яба. Луд. Аз имам суетно яба. Аз няма още. Лами овцо. Или каквото и да си. Ще умреш. И ти. Ай, бе! Ти си овчеубиец. Ти си овчеубиец. Как не дойдеш ям? Беги, бе, си оплашиш ябата. О, да ям още един път. Ще чупа ябата. Беги, че ще оплашиш. Окей. Ако стоиш там, ще умееш па. Аз съм на 3 сърца. Я момче тук. Не! Чакай, като те Не, бе, подбукам с пак ще меча. умра. Не, Анджи, пак ще Знам, умра. аз не за това ще те Не, подбукам с меча. бе! Не, добре, вече умирам. Не. Я ще убия. Ела ми тако. Айди де. Ела ми де. Айди де. Ела ми де. Ела де. Ела ми де. Окей, да. Да ти хвърля диня. Така си гайс. Аз бягам. Бягаш. Ще намеря. Ще видим. Само да не се скескат миналия път. Кокошка. Куткудяк! Аз ще стоя на едно място. Куткудяк! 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 Анджи, ти си бил тук. Наистина? Аз вчера мак съм бил. Да. Куткудяк! Хванах Немо! Хванах Немо! Браво. Хванах Немо! Сега ми така, който е тук с... Чакай, колко минути? Спирайки пара, човек. И хора, това ще е всичко за този епизод. До